Колеги, когато сте готови да започнем, моля да дадете знак. Да, да. Добър ден. Благодаря ви за вниманието. Имахме заседание на парламентарната група, което завърши нормалния цикъл на взимане на важни политически решения в нашата коалиция. Това заседание беше предходено от заседание на върховните политически органи на трите субекта, които съставляват Обединението Демократична България, Демократи за силна България, Зелено движение и Да, България. И в трите национални органа, както и в парламентарната група, с абсолютно единодушие, много искам да го подчертая това нещо, беше взето решение, че ние не можем да подкрепим предложението на Има такъв народ за състав на Министерски съвет. Аргументите ни са свързани с множество фактори, които заедно и по-отделно обосновават това решение. На първо място искаме да припомним, че ние се явихме на изборите и на 4 април и на 11 юни с много ясната заявка, че трябва да бъде излъчено правителство на промяната и то на дълбоката промяна. Правителство, което има програмата, капацитета и личния състав да промени България. И това трябва да бъде ясно от всички елементи на както състава на правителството, така на програмата, така и на парламентарната конфигурация, която отговаря за подкрепата на това правителство. Беше много ясно казано, още преди изборите. Първо, какви са на Демократична България целите и как дефинираме ние промяната през приоритети, какво трябва да се направи. Второ, много ясно казахме, че промяна с ДПС през задния вход не може да се прави. Много ясно казахме, че промяна може да се прави само от хора в изпълнителната власт, на които може да се има доверие, високо доверие от начало, за това, че те са в състояние да се борят, да устояват, да се противопоставят и да правят тази промяна. И много ясно казахме от самото начало, че няма да подкрепиме каквото и да било правителство, че ще подкрепиме само единствено правителство, което може да направи тази промяна. Именно от гледна точка на тези критерии. И ние днес абсолютно не можем да допуснем да предадем своите избиратели, избирателите, които поискаха промяна и които протестираха, подкрепяйки едно правителство, което не можем да наречем правителство на промяната. Можем ли ние да подкрепим едно мнозинство, което открито се декорира като плаващо мнозинство. И то при положение, че в самия процес на преговори виждаме индикации за така отвореност към ДПС. И с това, че те бяха привлечени на един етап от преговорите, и с това, че Има такъв народ, заедно с ДПС внесаха една анкетна комисия, обслужвайки пропагандните цели на Движението за права и свободи. Не можем. Можем ли ние да подкрепим едно правителство, което не е договорено, а е наложено с заплахи, с диктат, което е излъчено в един процес на взимане на решение, в който имаме център, който концентрира висока степен на овластяване, който е извън институциите, извън публичния и медийния живот. Не можем. Та нали именно това беше част от проблема с задкулисието и с ГЕРБ. Можем ли ние да излъчим правителство, което, така се каже, стъпва на една програмна едностранна декларация, като тази, която видяхме. Не можем. И ще ви кажа защо. Записал съм си, защото това са важни неща. Искам да не пропусна нещо. Понеже много се спекулира с това, как сме се били договорили. Не сме се договаряли. Много ясно искам да го кажа това. И не сме се договаряли, първо почвам от съдържанието на документа. В този документ отсъстват следните абсолютно ключови дългосрочно заявени приоритети на Демократична България. В този документ отсъства ангажимент ясен за предсрочното прекратяване на мандата на Гешев. Няма го. Има за ветеринарите и животновъдите. Важно е това. Но за нас е важно, Иван Гешев, ясно да бъде заявено, че ще бъде отстранен. В декларацията, във всичките версии, които бяха циркулирани, няма го това нещо. Няма ангажимент за конституционна реформа на Висшия съдебен съвет и на прокуратурата.
Между другото, в последните бележки на Европейската комисия за плана за възстановяване, такава реформа е предпоставка изобщо да не бъдат отпуснати тези средства. Няма ангажимент за преструктуриране на КПКОМПИ, Комисията за превенция на корупцията и конфликта на интереси, и прекратяване на мандата на Сотир Цацаров. Няма поетапно отвоюване на регулаторите от корупционните мрежи. Нещо, което за нас е изключително важно. Няма ангажимент за прочистване на МВР и службите за сигурност от корупционни и чужди влияния. Няма ангажимент с евроатлантическите ценности и по-нататъчна интеграция в Европейския съюз и НАТО. Няма ангажимент за продължаване на модернизацията на въоръжените ни сили. Няма мерки за възстановяване на енергийния суверенитет, модернизация и либерализация на енергийния ни сектор. Няма разгърната програма за прилагане на зелени климатични политики. Няма ангажимент за прилагане на ефективна програма за доброволна вакцинация. Няма последователна програма от мерки за борба с корупцията. Няма мерки за борба с мръсните пари и оздравяване на финансовия сектор. Няма твърд ангажимент за присъединяване към еврозоната. Няма мерки за изчистване на медийната среда и гарантиране на свободата на медиите. Мога да продължа. Но при тези липси, можем ли ние да подкрепим? Не. Документът не само има проблем с своето съдържание, има проблем с механизмите, които той не е предвижда. Всяко споразумение би трябвало да предвижда механизми за взимане, предварително съгласуване на важни ключови решения. Предварително. Като и особено персонални решения. Не може с 65 гласа сам да си решиш какъв е състава на Министерски съвет. И не става дума за порции. Защото ако ще говорим на този профански език и на това ниво, ние пък можем да кажем, вие как са 65 гласа при положение, че се изисква 121. Искате да вземете всичко и да го дадете на хора, които никой не познава. Как си представяте ние да гласуваме, да дадем гласовете, които са ни дадени от нашите избиратели, за подобна конструкция? Не можем да дадем гласовете си за това. Не можем да дадем гласовете си за споразумение, което е едностранно, което не е изобщо съгласувано с нашите дълготрайни, ясно заявени политически цели, което не съдържа в себе си никакъв елемент на съгласуване на решение, което всъщност легитимира плаващото мнозинство. Един път гласувайте за да се избере правителство и след това не ще си правим каквото си искаме. С 65 гласа. Че това е рецепта за задкулисие. Структурно предпоставена рецепта. Структурно предпоставена рецепта. И можем ли накрая ние да гласуваме за такъв състав на Министерски съвет? Аз няма да влизам в персонални коментари, колеги. Защото не искаме да изгаряме на всички мостове. Но трябва ясно да се каже едно нещо. Този състав на Министерски съвет е най-слабия състав, който някога в България излъчва. Нека някой да успори това нещо. Не става. Не става. Най-доброто, което можем да кажем за тези хора, е, че ние не ги познаваме и не знаем нищо за тях. А за някой, за съжаление, дори това не можем да кажем. Един от тях даде интервю и видяхте какво става. Може би трябва да запишем в Конституцията, че в зала не може да се допускат кандидати за министри, които да не са дали поне едно интервю, да ги чуем тези хора. Та вие представите ли си какво друго бихме могли да видим от, така да се каже, тази метафорично казана турба с котки, която ни се предлага да подкрепим или да бъдем виновни. Нас ни интересува да сме коректни и да не сме виновни пред хората, които излезнаха да протестират. Ние сме част от протестното движение срещу тенденцията на авторитаризъм, на концентриране на власт в едни ръце, на непрозрачно взимане на решения от центрове, които са изнесени от политическия живот. Срещу това сме се борили. И не може никой да казва, че ние сме задължени под диктат да гласуваме точно за същото.